Здравейте, приятели! Намирам се в Малко Търново, както разбрахте от предишното видео или сега ще го гледате. Дойдохме тук с една мисия да раздадем хранителни продукти за хората в нужда. Регионът тук е по-беден, няма много работа и някои от тях се нуждаят от помощ. Така че ще бъда благодарен на всички, които могат да помогнат да се свържат с Очето в Малко Търново или чрез нас, нали, като оставите лично съобщение. Бяхме в център за хора с специални потребности и те много силно пожелаха да получат една икона в тяхния център, където живеят. Сега ще ви покажа какво направихме ние, колегите и съответно и хората, които се включиха в тази кауза. Взехме, ела насам Теди, ето тези две прекрасни икони, нека да ги видите, от църквата, които са осветени. И след малко в същото видео ще видите и тяхните реакции, защото те няма да очакват, че ние ще се върнем веднага с тези икони, понеже това е тяхното желание. Взели сме им едни календарчета, по-рано бяхме там и им дадахме играчки, защото те на това се радват. Така че ще се видим една идея по-късно, секунди по-късно. Това е центъра в Малко Търново за хора с специални потребности. Аз искам само да ви кажа, понеже шумно ще се приближа, в момента, в който влезем вътре, ще изпитате уникалната емоция, която изпитахме и ние. Вътре има едни слънчеви хора, които предлагам да ги видите сами и ще разберете за какво говоря. И сега ще влезем заедно, вътре всички. Спригуй! Как сте? Кажете ми как сте? Добре ли сте? Милата. Икона. Ще покажем сега много нещо хубаво ви носим. Това е самият център, който е страхотно украсен. Още от влизането на вратата се усеща уюта. А вижте красотата, забележете украшението. Забележете колко много е болно. Здравейте! Здравейте! Знам, аз ли си от Лозенец. Хайде. И идваме, нали ви обещахме нещо? Да. Помниш ли, че ви обещахме нещо преди малко? Да. Хайде, тук сме. Тези прекрасни дами, които се посрещат с такова емоция. И останахте доволни, И още един момент. Решихме да бъдат две. Това е Мадоната с младенеца, а това е Исус Христос. Да. Ето бе. Да, тя ще бъде тук. За всички вас. Това е за вас. Ако мога и така да хвана. Прекрасни са. Прекрасни са, много ви благодаря. Ние ви благодарим за цялата емоция, която ни дадахте. Много ви благодаря. Направо се страхотно. Това е Танчето. Една прекрасна жена, направо заредиха с тази емоция. Да, те не всички са тук, сега ще се съберат най-вероятно да видят и... Те в момента обядват, така че няма да ги притесняваме. Искахме просто да ви покажем хората, които ни заредиха с такава емоция, да не спираме да правим това, което правим. Здравей! Отново! Здравей отново! Отново ми! Имат се и котенците. Ами те ще бъдат свършени тук някъде. Той нашия социален асистент ще бъде. Може ли да мина? Да, заповядай. Заповядай. Така казвам, може ли да мина? Точно така се казва. Браво! Казвам ли го хубаво? Много хубаво. Ти видя ли какво ви оставихме? Ей там. Там едни икони ви оставихме, които поискахте. Нали искахте икони? Да, така.
Тъмътачи, къде да излагат? Тук на всичките казаха, на всички момичета. Тук. Да, на всички момичета. Здравейте. Добър ден, пак заповядайте. Пак ще дойдем. Ето я. Ето е едната. Сега ги носи. Сега взехме и малки икони, разбира се, нали пак пожелачи. Да, Малки и сега ще донесе колегата. айде. Айде с бачката. Айде, ето. Как се казвате? Ани. Ани. Аз съм Ангел. Ани и Ангел. Айде, ето ги двамата, да. Супер, стана. Бива. Дядо ма. Да, Коледен Пилова. Няма да чакам. Може ли с това момиче да се снимам? Може. Айде, ела. И ако ще е това момиче, хубаво. Чакай, ние ще си направим селфи под. Айде да ни снимам. Малко развалихме дисциплината. Искате да ви снимам? Дай. Ето, Здравейте. и малките идват. Един малък подарък от нас. Така за празниците. Да? Но това е на танчето. Браво, моя. Супер сме. А сега Теди ще ви даде по една малка иконка да си имате. Айде с него, Тимка. Дай на Танчето да даде. Танче, заповядай една иконка да си имаш. Да, снимам. Идеално. Раздай иконите. Колко ги дава? Да, от очето, да. Не вярваме. Очето ги дава. Да. Много добро икони. Не да молим. Не да молим, баба. Точно така. Не вярваме. А тази дама е санитарка и тя се грижи тук за уюта, за чистотата. Много е мила, изключително мила дама, за което благодарим, че да посрещнахте. И аз много те обичам от тебе. Имаш ли? Имаш, много е хубава, нали? Да някой каза, до него. А, така. Това е Свети Илия. Да, Свети Илия. За Петя да дадем. Значи ни се запознахме вече. Запознахме се, разбира се. Ачо, пак ела, Ачо. Да, аз съм Ачо. Ела, пак, Ачо. Искам тебе. Искаш да се снимаме ли? Да. Теди, аз ще просто снимай. Дай да снимаме. Ангел, Теди. Ние ще направим селфи. А, селфи, добре. Айде, да се. Тя си ги изкара. Ти да снимай на някъде да може. Това е Сезамия. Да, искаме. Ти не снимаш в момента, не снимаш. Тя е икона. Елате да се. Я гледайте, вижте тук камерата. На камерата Ели, той дава. Здравейте! Чакайте, Саша. Айде, готово! Айде с Ангел, айде с Ангел! Ангел и Ани! Айде, Ние много го обичаме. Много е приятно, момчето. Ние ви благодарим. Ние ви благодарим, че ни посрещнахте толкова добре. Надявам се да не сме ви развалили дисциплината. Не, няма. Тя нашата дисциплина си е такава. Тя е толкова хубава дисциплина. Да, супер. Добре, да... Айде тебе, Тимка, да. Айде, сега ти снимай нататък, ние се снимаме. Добре. Айде да... Там имат си уреди, столова, хранят се. Да се снимате. Ето две прекрасни дами, как се казвате?
Как се... Евелин. Колко е усмихната, милата. Танчето, Евелин, Ани. Вие как се казват? Мария. Мария. Ти как се казваш? Веска. Искра. Веска. Ти ми дади. Ето тук снимам аз. Ела да ти ма моите. Не ми е удобно да влизам навътре, където живеете. Не ми е удобно. Тук е достатъчно. Много ви благодаря. Много ви благодаря. Обаждай се. Как се казвахте? Аз съм Златка. Тя е Златка. Много благодаря за всичко. Наистина много добре ме посрещнахте.